След когато си правя клипчето, това е втора част на клипчето. Така че да. Не знам, що ме спарди. Нямахме 100. А, да, бе. Нямахме 100. Сигурно нямахме 100. Така не ти казвам. Но 100, бе. Така ли пока? Не знам. Точно нямам. Ама извинете, ето пак почваме. Ох, и дрона на мен. Така че да, хора, се едем. А, да, да, да се едем. Не едем всичко. Мале... Еркрафти, Майнкрафт. Еркрафт. Сина Уизер. Наше сценарий. Не питайте кога ще свърши нивото, още много има. Вижте, метър. Метър.
Фу. Какво беше? Тоже нет. Вот. Я тебе яду. Тоже нет. Не видях. Не знаю, что дает миру маленький самолет для хората. И с автоматом. За капитана погулял. И сега. Да, это ги. Йоу. О, малка зародинка. Малка зародинка. Когда я сделала. Я се опитвам да съм самолет като тях. Обеда. Не оставам като самолетите истинските. Секрети за хора. О! Братва е гамма. О, о, джумбол, джи. Да, ма трябва да е пак за хора, защото той няма такъв самолет, друг къде не е за хора. Това ние почти завършихме нивото. Отивам другата страна. Как се прави това ниво? Тука. Обръщаме. Да, тука. Сега едеме града. Не, чакво. А, сега едеме града вече. Да. Сега. Хоп. Охо. Фью. Ей, хора. Ето почти по-голяма от земята. Нашата си земя. Хоба да възявам, защото аз съм вътре в нея. Така че. Мога се видим слънце така се махне и нещо червено. Ама трябва да му направя, защото аз съм такова фила. Така че никой да не ми го мога да рекла. Аз ще си яда колкото си искам. Космоса. Дай парти! Та-та! Долечен до бомбера! И в гавта! Лъжи до... Лъжи ме едно ме. О! О, километър сме вече! О, не съм да свършим много. Хора, това е България. Това не знам коя. Дутлан 3! Сега ще взявам това. Германия 3! 2! 1! Сега... Англия 3! 2! Африка! Планетата 3! 2! 1! Oh my goodness! Oh!
скоро говорю, то обязательно. О, мой фут. Ну, вот совки, какая-то карманца. Да, был совки, хотя-то,